Така, понякога, за съжаление, някои неща стават невъзможни за работа. Колкото и да искаме, колкото и да голямо желание да имаме, просто има случаи, когато нищо не може да помогне. Даже и да искаме. В случая този хард диск беше изтърван на земята, клиента го донесе и след диагностиката се оказва, че плочите са надрани и то яко, около 4 мм черта, и там нямаме никакви шансове почти и просто не се струва. Даже и да пробваме да извлечем нещо, то ще бъде много малък процент за евентуално някакви 10% информация, евентуално ако може да се извлече от надрана плоча, и като се има на предвид, че даже това, което успеем да извадим, може да бъде наранено и да не се чете. Тоест няма никакъв смисъл, а цената е двойна и тройна даже за такива надрани неща, и просто отказваме веднага, защото сме пробвали и не стават работите. Халата тук. Така, аз мисля, че тук ще има надрани неща от самия удар, да е заседнал главата и после докато се върне. Сега ще видим, не? И е надрала, а сега с една ръка трябва да снимаме да... Добре. Сега какво става тук? Абсолютно, точно както предполагах. Така, ето. Главата си е в par position, обаче плочата е яко надрана. Ето е чертата, тук където е драла яко. В този случай почти нямаме никакви шансове. За съжаление. Гледай каква черта. Огромна. Така е. И извода. Ако изтървете някой хард диск на земята, падне, видимо виждате, че има удар. Съвета ми е, не го включвайте в компютъра, не го пускайте. Да сега, нали, реакцията естествено на всеки човек е дай да го включа, да видя, нали, какво става, дали ще тръгне, дали всичко е окей. Обаче точно при това включване главата вече може да е заседнала там на едно място и когато пуснете хард диска, при завъртането на плочите започва якото надиране. Ако не го включите, а го занесете в сервис, тогава да го дадете на компетентни хора, за да го оправят и да им обясните какво е станало, и има шанс да се получат нещата и да се извлече информацията, въпреки че е паднал. Съвета ми е, не включвайте нищо, а дайте на компетентни органи да свършат работата, ако сте изтървали хард диск или има някакъв голям удар. Това е моят съвет.